Номер 15 уверено се приближава към своето пето плащане с кредитна карта от Първа инвестиционна банка, което ще й осигури директно участие в томболата за големите награди на банката. Олимпийският месец на покупките стартира с Първа инвестиционна банка. Кредитни и дебитни карти от Първа инвестиционна банка. За всеки случай. Георги, имаме нов депозит. Ела да го обсъдим. Идвам. Георги? Тримесечен депозит Гергьов ден за всички, които искат добра лихва. 9,75% за депозити в лева и евро. С подарък сребърно кюлче Свети Георги за депозити над 100 000 лева. Първа инвестиционна банка. Въпрос на лихва. Дядо, дай да съберем моите 30 и твоите 70 хилки и да вземем Свети Георги за късмет. Скъпа, кога най-после ще излезем от кризата? Как така кога? Когато започнат да пускат в училищата! Не чакай повече. Сега е моментът за ново жилище с ипотечен кредит домът при най-изгодни условия от МКБ Union Bank. Специално за теб. Скъпа, с какво запомни кризата от 2010-та? Ами, снаха ми си купи 2 жилища и сега продаде едното много по-скъпо. Не чакай повече. Сега е моментът за ново жилище с ипотечен кредит домът от МКБ Union Bank. Специално за теб. Имотите пак поскъпват! Пак ли? Умирам от тях, че не си купих по време на кризата. Не умирай, а гледай да доживееш до другата криза! Не чакай повече. Сега е моментът за ново жилище с ипотечен кредит домът от МКБ Union Bank. Специално за теб. Моят дом е най-спокойното място на света. Най-веселото! Най-моето място. Вашият дом е най-важното място на света. Затова смятаме, че ипотечният кредит е нещо твърде важно за рекламния блок. Заповядайте да го обсъдим с нужното внимание в МКБ Union Bank. Само ще ви кажем, че може да получите реално финансиране до 90%.